Преди да започнем с това видео, хора, не дей скифайте, много важно да ви кажа 30 секунди. Нова тениска специално за Хелоуин. Това е светеща тениска, това е тиква пират с айпач, който се иска такива неща, бомбонки. Свети на тъмно, тая тениска е супер яка, между другото, много кеф, не съм я свалил, вчера я получих. Може да я поръчите от sundayhabit.com на clanchat.dudygaming, е ексклюзивна, ще има само единствено 10 дена и повече никога няма да има, така че ако искате тази тениска, тук пише Дидоди, от тази страна не, тук ме, тук пише Дидоди. Може да се я вземете, защото не сте много готина. Слагате я малко на лампата и вечер светите с нея, уникална е. Линк в описанието и в пинатия коментар, ако скрите по моите канала, като вземете тази тенска. Страшно съм ви благодарен, а сега се спуснем към Crew Member-а, Дидоди. В този епизод сме Crew Member Among Us. Приятно гледане, приятели. Не забравяйте да слушате лайк бутона. Тенска в коментарите. Yes. Днеска ни ми един. Добър вечер, Анита, здравей. Е, аз ще бъде лива, днес ми постава. Чуваме те, не знам кой говориш, ама. Добър вечер, хубави хора, добре сте ми дошли на стримчето. Ванко и Джулянката са вдясно. Ванко ме преследва. Ванко не ме преследва. Мудак се ерго. Приятна игра, Кириле. Кой е хънка? Аз, защото мисля, че знам кои са и двамата убийци. Слушам, кои са? Ами черния и синия идват от тялото, двамата заедно. Аз бях към communication. Да, и аз също бях communication. Ма той е сигурно тъмно синия говори, не ти. Аз... Излизам от админ, чакай. Излизам от админ, виждам ги двамата идват отдолу от О2. Влизам в О2 и гледам тяло точно на входа на О2. Нека да може да го послам. Братле, аз бях в лаборатори, не знам кой си видял. Светло син, светло син. А, значи синва. Ето си по-ставащото тъмно си не е горе в лаборатории с мен. Може да е self-report, защото аз като идвах от О2, нямаше кил, може да го е кил на вина да е... Да го е... Защото не е видял и двамата дама е директно на... Не знам, аз валчвам за Ванко пък, защото цяла игра правя с него. И сега, защото са двамата заедно, ще му нападат мене и имат повече души от мен. И аз ще загубя се. Ами не, не смисъл, брат, чакай. Брат, тихо, тихо малко. Симпто и Джулианката с тогава. Добре. Искам само да питам Джулианката, кои са ти common task-овете на тебе, тая игра? Ами, ключове имах и такова. Нямаме ключове. Аз го видях на ключа, разбереш, аз го видях на ключа, седи на ключа. Защо бих убил някой пред двама? С кой беше другия симп ли беше другия, добре? Ако бяхме двамата, ще ми я те убием, окей, хубай, добре, болтайте. Ама ти си... Ти дойде да ме убиш! Ама репортах. Рафт към 7. Как иска да ме убият? Специално горчана поне пак. Това е common task, нали? Жиците и... Ако тук умрява, умрява ли? Няма умрява. Ако тук умрява, умрява ли? Няма умрява. Кой ма затваря, бе? Кой ма гаври, бе? Сега си ма гаври, бе? Ма локс. Как ма гаврят да ма затворят, бе, бе? Ерго убит. Тариус, къде е убит Ерго? Точно на вратата на това. Където е Самсона, дето се гледа за вайталите. Админ.
Да. Да. Прави се Никел, защото... Беше тъмно и не можах да видя кой го уби, защото буквално го убиха пред мене. Той беше на вратата. Вратата беше затворена. Симсън, ти къде си? Аз на Weapons. Какво правиш там? Какво правя? Стероидите правят 20. Предния рунд, какво правиш с джулянката на трупа на оня? Предния рунд отивах да стъпна към комуникейшена. Да, абе, дайте да го волтваме според мене и да видим какво стане, а? Да. Да, много йода. Хайде, айде да го волтим, айде да го волтим. Аз бях на комуникейшена. Просто йова, така е. Просто цопай флавата, братле. Човек, как ми дитох ти? Тук беше изи, изи крил. Изи. Лесно не беше, да, брат. Дай още една игра на този мап, ще сменим на другия мап. Аз ще тръгна ляло този път с Удакиса и с... Малони. Живее жичка, сега не съм правил. И още първата жичка е най-лесната жичка. Удакица има локс. Жички, добре. Удакица има локса, мои хора. Сигурност. Имаме лепан с ляло свърчка всичко. Ще сменяме мапа, братле. А, той има един-двама сапортери само. Друг ден ще играе само сапортери пак. Джулианката е наша изглежда. Скузото дали обил някой така долу? А скузото защо дойде отдолу, брат? 100% съм сигурен, че е скузото, братле. Всички сме живи, бе, човек. What? Що всички са живи, е? Черния умрял. Току-що. Току-що. Много интересно. Защо умрял черния? Аре бе! 10 часа. Добре, Симпа, кой е правил тук? А, жички е правил сега. Да поднем. Сега се движа много добре. Може би трябва да... В админовицата. А между другото, аз преди точно половината се разминах с Симса и го видях, че е там, отиде тръгна надясно, а преди това не видях кой беше останал там. Обаче, дълго време в играта, като проверих, една мата беше минал, никой не беше убит и изведнъж някой уби черния. И видях на едно място скузи откъде скузи. Много ме е интересно защо идваше отдолу от нищото, където е единствено дупката на това, на тия. Има таз такъв с тия деца мърдат, как се казваше. С водата ли бе, братле? Имам таз долу с слаби. Може, не съм видял. Много остана и затова отих да проведа ли някой умрял, викам, никой не е умрял, викам. Трябва да търча, ние двамата с Дидо бяхме и аз бълчам за Дидо, защото и двамата гледахме той в Крето точно. В админ, в дясната, в офиса. В админ, да, гледаме, в смисъл, кои са мъртви, видяхме черния и аз като видях, че черния е мъртъв, тръгнах да го търся. И аз между ще търся черния, ама не можа да го намеря и... Аз реално направих температурата, която е в лаборатории. Там отивах да си направя телескопа, тръгнах към Spaceman Room да си направя това с тези кристалителния черп. И оттам тръгнах директно оттам, където ме видя Дидо да си направя това. Да, много ми стана странно. Аз мога да важна за Малокс и за Удакис тук. Ванко, ти какво прави? Само секунда. Скузи, помниш ли положителна или отрицателна беше температурата горе? Отрицателна, 32. Аз бях в Weapons, цяла игра имах астероиди и даунлоуд.
и после в communication support, то това ми обича 40 секунди от играта. Тенко, какво е правил? Аз през цялото време бях с около security electricity O2 с Ergo и с... Да, да, видяхте на security, аз те видях. И после като тръгнахме с Ergo, по принцип преди репорта тръгнахме към офиса да правим жичките точно до дупката и вие репортнахте кила. Ванко? Бях, нали така, мастероиди, download, upload, communications... Ergo, да... ergo. Там ги видях на админ на Vitals, Дидо и някой още, не знам кой. Аз се разминах с Симсона преди 20 секунди, той тръгна надясно, аз тръгнах наляво към weapons да ходя нагоре, над weapons. Двама са убийците. И не знам кой остана там, някой остана там, а кой беше. Аз вълтам за килъра. Ко? Брат, имам шесто чувство. Лъжите! Малко му вярвам, каза всички неща правилно горе-долу. Възможно е... Бързо ще умрем, бе. Не трябва да се умира, хора. Ох, много ми сега е раут вече, нощ беше много интересно. Днес ще правим втори двигател. Лудница едно от друго. Оценка с кузо, защото е бе взял с опаса. Може да е бил той, да. Аз буквално си направих всички таскове, момчета. Ерго тенко. Съм готов. Дариус. Ерго тук някой умрял, няма. Че съм го направил. Тенко къде избяга? Пак ли има някой? Няма никой. Не съм почти готови. Терус ще ме убили сега. Лоша работа, трябва да сгоним някой на секундата. Аз... Дълбоки опак. Чакай да помисля. Тенко, значи... с тебе сме заедно, май. Кузито и Малокса нон-стоп се движиха заедно между другото. Аз кузи съм съм няма първи рун. Аз ви казвам, ако му уби, ама не бях чак толкова време с него. Целият рунд бях с Ванко, братле. Целият рунд накрая се разделих и го убиха, брат. Не са възможни. Ние се върнахме от трактора, аз се върнахме 4 човека. Малок се стръгна на мене, с мене надолу към О2. Да. Аз тръгнах да си правя това с цветните... как се казваше? Нагоре-надолу, което трябва да прецениш на колко трябва да е. И после слязох надолу си направя под него бутилките. Пък после да, не съм знал къде отишва да, Малокса. Това мога да го вълча, после се разделихме, да, и до там. Аз искам да питам, Малокса, кои сте двата командтаска? Корабче в началото и други още не знам какво, защото не съм добра. Това не е командтаска. Това не е командтаска, да, това ще... Обърна ли карта? Не съм минал през един. Е, цяла игра, аз съм готов от 2 минути с тасковите, човек. Да, и аз съм между другото готов с тасковите. Аз съм карам в кузито в момента. С него да го искам да го стъсна, ма... Аз кузито ми е съмителен от първия рунд, да казах за това, да го видях, а пък Малок съм не съм го видял от цяла игра. Значи, Дидо според мен са или... Според мен са или Тарел с синия и белия. Един от тия тримата... Даля, един от тях е невиден, но не знам кой. Ами не знам. Ако Малок са беше казал жички, че е правил, ще да го невиня веднага, макар че... Не е казал жички. Аз кузи ти обърна ли карта? Да. Ами е тук един импостър. Той рунд няма обръщен на карта. Нямаше да. Сори. Гласувай, скузи. Гласувай за другия. Да, че се опълна какво се. Да не чакаме 20 секунди, не е здраво. Секунди? Сега представя се да се объркал. Вей... Да знам. Губим. Аз ти вярвам на те, защото целият рунд бях с те. Ми, аз ти вярвам. Малък с...
И... Не видях отгоре дали съм мърда, брат, това нещо. Вали сняк! 3, 2, 1. Ей. Беля беше, нали, 100%. Аз го видях как иска да... как фейкваш таскове. Отивам да набия... Отивам да набия emergency и скузито ма заклах.